крива на нормално разпределение, някакси възприето от всички и от образователната система, която подготви учители, и от администрацията на училището, от Министерството на образованието, и от самите учители, за голямо съжаление, като нещо нормално, даденост. Всички си казваме, ами това дете е способно по математика, пък другото, то просто сега си тъпичко не може. Не става за математика. Някъде другаде ще го разбираме. И точно заради това, че тези разбирания са толкова широко разпространени, те се възпроизвеждат. Всъщност, самите тези наши разбирания произвеждат тази крива. Ние така работим с децата, така им въздействаме, че действително едни от тях остават слепи за математиката и само единици стават добри. Повечето са някъде по средата, колкото да се избутат от училището и след това да не искат да имат нищо общо с математика. Нашите педагогически практики установяват страх от математика. Притеснение. Ние знаем, че математика не се учи заради това да се прави сметка в бакалията. Нито заради това да правим децата математици, професионални математици. Професионални математици във всяка една страна имат проекта на пръст. Математика се учи по други причини. Защото развива способности за мислене. За логическо, за мислене, за изразяване, за критичност, които способности имат приложение в абсолютно всяка сфера на живота. Ако ние сме си направили така образователната система, че повечето деца се страхуват от математиката и от логическото мислене, какви граждани стават те след това? То стават консуматори. Стават такива граждани, които могат лесно да се манипулират. Да забелязвате някакви такива тенденции в нашето общество напоследък? Нашата теза е, че въпросната бел крива е резултат, а не е факт. Не е природен закон. Нещо повече, тази теза се потвърждава и от научни изследвания. Става въпрос за неврофизиологични изследвания, психологически изследвания, предимно в последните 5-10 години. Тоест чак сега, това е много кратък период от научно измерение. Чак наскоро науката може да ни даде конкретни научни доказателства за тази теза. Как работи мозъка. Това е свързано и с развитие на технологиите. Ние буквално в момента може да гледаме как се изменя мозъка при определени действия. Тези научни изследвания също говорят, че влиянието на наследствеността е много по-малко и много по-различно, отколкото сме си мислили преди. На практика, повечето деца се раждат напълно способни да постигнат високо ниво на компетентност в което и да област. Мозъкът е пластичен, той се променя. Може да се промени при определени условия. Проблемът е, че ние не поставяме децата в тези условия. Задачата, разбира се, е да ги поставим в такива условия, така че те да могат да си променят мозъка, да може да се получи истинско дълбоко учене. И в крайна сметка, тази крива да се измести. Всички деца да могат да придобият висока способност в която и да е област. Това става с много труд, с много постоянство и с интерес от децата. В момента, в който ние изгубим техния интерес, изгубим техния ентусиазъм, накараме ги да се страхуват, накараме ги да се безпокоят, да питат, ако не разбират нещо. Накараме ги да си мислят, че са тъпи. И съответно техните съученици да им казват така. В този момент ги губим.
губим не само ние, но всъщност извършваме един вид престъпление спрямо детето, защото не сме му осигурили тези условия да се развие. Тези неща не ги казвам лековато. Имаме предостатъчно доказателства. И част от тези доказателства ваши колежки след малко ще ви представят. Доказателства, че може и да е различно. Напълно възможно е да получим и това изместване на белките.